И минаваме към днешната ни тема. Днес си говорим за две основни концепции в обектно-ориентираното програмиране: наследяване и капсулация. Айде, да, така. Така, направихме си преговорчето. Сега да видим наследяването. Значи, първо едно примерче, да видим какво е наследяване. Значи, идеята е, че може да имаме, ето тук, както е дадена на графиката, някаква йерархия. Имаме клас превозно средство, който в случая е клас родител. След това имаме негов клас наследник или клас дете, така се нарича. Превозно средство на колела. И от друга страна имаме пък някаква лодка. И вече превозните средства на колела, може да имаме велосипед, може да имаме и кола. И колата пък може да има класове наследници, различни видове коли. Спортна, седан, джип и така нататък. Всякакви видове иерархии може да ги подреждаме. След малко ще видим с код как става. Важното за сега е да ги знаем като имена. Значи тези, които са нагоре в иерархията, са клас родител. В случая превозно средство е клас родител на превозно средство на колела. А превозно средство на колела му е наследник. Или дете, клас дете. На английски са по същия начин. Parent class и child class. Така, сега, защо ги правим тези наследявания и какъв им е смисъл? Най-голямата полза е да спестяваме код. Значи, в случая ние можем, например, за автомобила и за велосипеда, може да видим какви общи полета и методи имат те и да ги изнесем в класа родител. Идеята е, че при наследяването класовете наследници наследяват всички полета и методи на класа родител. И хубавото е, че всеки един от наследниците наследява всички полета и методи. Нали? Той е като при, малко като при наследяването при хората, само че тук няма нужда да си го делят, защото той кода лесно се копипейства. И в случая не ни се налага да го копипействаме. Ние в момента, който кажем, че велосипеда и колата са превозни средства на колела, те автоматично им присвояват всичките полета и методи. И, например, ние какви полета и методи може да имаме, които са... Айде първо да видим полета. Какви полета има, които са общи за велосипед и за кола? Скорост. Максимална скорост. Да. Която максимална да, средна да, такова поле, да. Друго. Рама. Рама. И велосипедите имат, нали? Да. Mm-hmm. Да, и полета. И... Да. Колелета. Най-основното поле. Mm-hmm. Може да го пишем ID. Може, да. То не. Какво е ID? Identification нещо си. А, win number, win number. Да. Може да имат и марка и модел, примерно. Година на производство, цена, нали? Тези неща все са общи. Да. Изнасяме ги в превозно средство на колела. И вече в клас кола и в клас велосипед пишем само специфичните полета, които са характерни само за тях. Нали? Примерно в колата може да сложим радио, климатик, такива неща, които в колелото ги няма. Нали? И съответно и в колелото може да сложим някакви... Айде, то брой скорости може и колата и колелото да имат. Но, примерно, марка на скоростите на велосипеда. Те, нали, там си имат различни видове скорости. Тип на рамката, примерно. Може да сложиш една булева, променлива, има двигател, няма двигател. Може да е електрически. За велосипеда, да. Да, за велосипеда говоря. За велосипеда, да, за велосипеда може. Има, няма двигател, да. Дали е електрично колело или не, да. Супер, да. Добре, и по същия начин и с методите. Нали, може да имаме метод тръгва и спира, които са общи, и вече да имаме някакви специфични методи.
Например, в колата товарим багаж. Или някакви неща, свързани с купето на колата. Пускаме климатици, пускаме мигачи, е такива работи. Те са си вече специфични за класа кола. Да. Най-голямата полза е преизползване на кода. И ние обединяваме няколко класа и правим им клас родител, където слагаме общите полета и методи за тях. И по този начин може да се създаваме колкото искаме сложни иерархии с наследявания нагоре и надолу по иерархията. Добре, някакви въпроси или коментари тук? Сега не се сещаме. Добре, да го видим това като код. Ето тук е едно примерче. Имаме, опа, имаме клас родител Human. И той си има поленца име и възраст и метод за устаряване, който ни увеличава годините с едно. Така. И след това имаме клас наследник, ученик. Така. И как става магията? С ключовата дума extends. Клас student extends human. Това означава, че клас ученик наследява human. Той ученик, нали, взимаш и наследяваш и параметрите на класа human. На кое му казваш параметри? На полета аз пък параметри. На name age, нали? Да. Да, да. Да, точно така. Значи ние в момента, в който напишем extends human, автоматично в student вече имаме полетата на класа родител, name и age, и метода getAll. И вече тук ние сме добавили едни допълнителни полета, които са специфични за ученик. Номер в клас и да пише домашни. Но той си има и други, всичките, които са на human. Ги имаме в student. Без да се налага нищо друго да пишем, само пишем extends human. И ги имаме. И тук друго нещо много важно. Когато правиме иерархии и наследяване, трябва да знаете, че наследяването е така наречената релация is-a. Тоест е. На български е. И когато правите наследяване, е хубаво, особено в началото, докато свикнете, винаги да си проверявате дали това е is-a релация. Тоест, дали може да кажем така. Ученика е човек. Това се има предвид is-a релация. The student is a human. На български ученика е човек. В случая това е валидно, така че релацията ни е окей. Ето сега може да понапишем още, аз да понапишем малко код. Да видим. Как би изглеждало това? Малко по-разгърнато. Така. Дайте, ако искате някакъв друг контекст да си измислиме, да не е с ученик и хора, за някакъв друг контекст да си вкараме наследяване. Може да е машина, примерно. Машина. Може да имаме. Обекта да е машина. Всякакви машини. Клас родител машина и след това вече ще имаме въображение за нататък. Машин не, може би е така. Добре. И дайте няколко идеи за 2-3 поленца на клас машина. Нямаме перформанс нещо? Или пък не? Ако почнем тя машината, има машината, какво има? Са хардуер. Хардуер е и процесор трябва да има. Че се стана процесор, примерно. Двигател. А ти като казваш машина, си представяш компютър. Ами да, всъщност. Не направо пишем компютър. За някаква електрон... Да, да. Добре, машина... ще ги разделим после, какво? Да. Защото аз машина си го представям да е по-общо, т.е. може и да не е компютър. Точно, да. По-общо трябва да е. Даже може и май да не е електрическа. Марка тогава. Или... Да, марка. Модел. Име на машината. И модела, примерно. И ако искате, примерно година на производство. Да, супер. Примерно. Това го имам всяка машина. И да речем, че има някакъв метод, който е да си върши основната работа.
казваме this name. Working. Working, да. Нещо такова простичко. Така. И тук да си добавиме конструкторите. Значи конструктора ни е с име, името на класа. Machine. И първо конструктор по подразбиране без параметри. Тук си измислиме някаква машина по подразбиране. Имате ли идея за някаква машина по подразбиране, какво да ползваме? Аз лично съм дърводелски машини, ама... Бургия, дрелка, не знам. Нещо е, а на английски? Как е някой от тези на английски? Дрил! Дрил, дрил. А, да. Модел Bosch, Bosch. Не знам, да. Това си е бранда. Така. Дай Боже. Така. И конструктор с параметри. Кой се наричаше дефолтен? Горния или този? Горния. Добре. Така, тук вече си използваме параметърчета, които подаваме. Нали, и пак да припомня това с цветовете. Значи това this name се отнася за ето този name горе, лилавичкото, полето. А този name вдясно е параметъра тук, name. Това го отцветява. За да ги различаваме двете. Така, добре, сега си имаме класа с полетата, конструкторите и един метод. И си правим клас наследник. Значи пак си създаваме класа по същия начин. Десен бутон, new java class. Измисляме си каква машина да бъде. Дайте идея за клас наследник. Компютър ли да направим? Айде компютър да. Да, значи може да имаме. Айде ще направим компютър най-общо. Така, и за да имаме наследяване, тук казваме extends machine. И тук сега може да измислим няколко характеристики, които са специално за компютъра. Ами честота на процесора ли ти казахме? Там някакви херца, не? А, така. То би трябва да е така. Гигахерца. И едно зеста каша. Колко ра? След хаш, зет, гигахерц. А, да. Твърде ли си? Е, така е по-правилно, да. Хаш, дед, твърде диск. Да, твърде ни диск. Колко... така. И така нататък, нататък може да имаме много. Така. Сега да видим как ни изглеждат конструкторите. Значи, като си направим конструктор на компютър по подразбиране, this. Този конструктор трябва да се погрижи както за тези поленца, така и за поленцата на родителя. Тук пишем супер. Но за родителя става лесно, да. Пишем супер. И като напишем супер празни скобки, това извиква конструктора на родителя. С ключовата дума супер, викаме конструктора на родителя. И ни остава да се погрижим за поленцата на... Ако направим подклас на компютър, и направим и там конструктори, пак трябва да викаме начи поле, конструктора от компютър и машина по-отделно, така ли? Не, ти в... Значи, ако имаш примерно клас лаптоп, който наследява компютър, ти като извикаш супер там, то ще извика този, а този се грижи за машината. Това, което ще бъде дядото. Да. Така че няма нужда да се грижите нагоре по йерархията. Само за прекия родител. Не спомня с лятото, като карах на тези експериментните курсове, нещо бях зяпал там, че не ми харесваше нещо с супер, точно супер май беше, където трябваше да пише във всеки... А то май беше за методите също супер, защото това. Където се пише, писаха там... Е, да, ляда... ние в методите го пишем, да. След малко ще го видим. Да. Аз това съм се объркал, значи. Но след малко при конструктора с параметри ще е по-интересно, да. Така, тук ще си направим някакъв дефолтен компютър. Колко ги е херца?
3,6 примерно, с 8 RAM и с 120 гигабайта RAM. Това ни е по подразбиране. Отделно, сега вече е тук интересно, когато правим конструктора с параметри, тук ние трябва да подадем всичките параметри. Значи тук ние първо подаваме параметрите на машината. Година ли беше? Кога беше? Година на производство? Да. Само че... Но тук са супер не става, така ли? Не, пак са супер, че няма. Ами след това вътре ще стане, ама въпросът е, че ние тук декларираме самия конструктор какви параметри му трябват, а те му трябват всички параметри. И тук вече тези трите, които са нашите. Дабъл. Аз тук сега ще ги направя за разнообразие с различни думи. Дабъл херци, RAM, то RAM беше int. Int RAM и int hard disk. Така, и тук пак викаме супер, само че вече подаваме параметрите. Name, model, year. И това ще ни извика другия конструктор с параметрите. Name, model, year. Ето този конструктор вече с параметрите. Така, и отдолу ние се грижиме за другите три. Гигахерците, кръсти хаш, RAM.R R и хард диска D. Ето така. Ето така. И може да си измислиме някакъв метод на компютъра конкретен. Примерно, какво го правим компютъра? Включване, изключване. Включване, да. Ето включване, изключване може и за машината да имаме. Тук може някакъв... Компютър! Нещо изчислява. Да. Добре, Run Program и тук казваме... Време някакво. Програма сме пуснали. Значи ние казваме... Компютър, неговото име. Runs Program, някаква програма. В компютъра рънва някаква програма. Добре, и да го видим това в мейна как изглежда. Ние по принцип може да създадем машина. И можем да създадем и компютър. Сега той дефолтния компютър няма да е много добър. Но другия компютър, вече с параметри, които си въвеждаме, ще може да го направим по-добре. Значи тук примерно казваме, че... казваме, че е компютър Lenovo... Ма нещо не ти става на това. Отгоре на балонче, което е. Подсказките. Ага. Да. Еми... Объркали сме го IntelliJ-а. Но мисля, че ще се ориентира. Ето чак сега се ориентира. Дойдем вдъхновението. И накрая хард диска. Ставиш се. Така, и тук за по-бързо тестване ще си напиша toString. toString за машината и toString за компютъра. Като вижте как то ми предлага първо само тези на компютъра, обаче аз искам освен тези на компютъра и поленцата на машината. Всичките. Е така да ми излиза. Така, и сега мога да си отпечатам машината, компютър 1 и компютър 2. И сега тук като включиме, компютър 1 ще излезе, че е Bosch.
Така. Нали? Това ни е един недостатък, когато ползваме дефолтния конструктор. Което ние, ако искаме, можем да си го променим. Иначе вече с другия компютър всичко е окей. Okay. Компютър, Lenovo и другите характеристики си ги имаме. Сега на нас, ако не ни харесва това, нали, че компютъра реално ни е с име Drill и Bosch, това, което може да направим е тук в конструктора, да, в този конструктор по подразбиране, да си викаме другия конструктор на родителя. Тоест, ние тук да кажем, това е компютър и е примерно HP и е коя година на производство? 2016, примерно. Нали, ние така за конструктора по подразбиране на компютъра викаме пак другия конструктор, пак този, с вече някакви въведени от нас стойности. Да, ето е добре. И сега вече той ще си стане пак компютър. И той е компютър. Да. И може да си правим по подразбиране компютри. Това е в случая, когато имаме някакви такива поленци, които в класа родител е логично да са по един начин, пък в класа наследник по друг. Добре. Тук някакви въпроси или коментари вие? Ако се изгубих, ще гледам видеото после пак. Добре. Ние ще направим още един след това. Айде направо сега да си направим още един. Сега, ние имаме машина. Пламката, нали каза за някаква друга машина да направим? В смисъл, така за някаква работа да върши, да не е изчислителна машина като компютър, ами... Да. Фреза. Примерно да е... Да, там какво беше дърбообработка или какво беше там? Фреза, да. Фреза. Как е и ни виж? Фреза? Някой знае ли фреза на английски? Също пиш. Кътър. Бати елементарната работа. Кътър. Как? Ама е това мил може да. Мил е. Мил ли е? Мил ще... Не, мил е дърводелница, мил... да, виж, там е за фабрика. Не, фабрика, завод. То всичкото е, да, е това май. Че тук фреза е на последно, тук е по-рано. Добре, кътър го правим. Кътър. Кътър, не кътър. И тук, за да имаме наследяване, как става? Айде тук вече вие да Extends. Ползваме ключовата дума Extends и името на родителя. В случая да, машина. И си правиме проверка. Фрезата машина ли е? Фрезата е машина, така че това наследяване е окей. Нали, докато ако напишеме Extends компютър, тук джавата ни позволява, нали? Няма проблем. Тя не знае какво е кътър и какво е компютър. Но ние ако си зададем въпроса, фрезата компютър ли е? Еми не е, така че тази иерархия не е окей. Okay. След време може и да е. То сигурно има и фреза с компютър. Да, е, добре, не. Да, да, може да има, добре. Но да не се объркваме. Нашата да. Първобитна. Да не става излишно сложно. Така, добре. И дайте тук едно-две поленца на фрезата. Например, пак скорост. Кътър спи, нещо. Не знам, планката да каже. Разход на горило. Диск има, диск, реже диск. Размер на диск. Да. Не, размер на ширината на фрезоване. Но как да го кажем? Не е на диска, защото е диск, който се е на канала, който прави. То може да има размер на диска, колко е голям, все едно в диаметри и отделно дебелина на разреза. Гледай, емо, нареждат са 1, 2, 3. Колко широко искаш да бъдеш, махат са отделни чапи от самата... Айде бе, детайли.
Това е лошо да обработват. Трябва да правим фреза. Да, не, че аз съм селенина, тъй го разбирам по-лесно. Ние няма наистина да правим фреза, да. Само те по принцип. И две поленца са ни достатъчно. И може да си имаме метод cut. И тук подаваме като параметър какво кътваме. Да, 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 ма се чуда като име какво да му давам. Чакай, фрезата не е ли за дървообработка, бе, да му се набида? Аз се бъркам. А той има сяк. Той има сяк. Ще ти я покажа, ако искаш. Не! Ще дам да направиш един ред в лозето. Добре, тук ще дам тип на това, което му подаваме да реже и някакъв размер. Има фреза и за метал, има и за дърво, за всичко. И тук просто пишем. Кътър. До сантик. Да. Кът. И кътваме някакъв тип. Еди къв си тип. Иска да така. Така. Добре. Дайте сега да видим конструкторите. Кажете какво да пиша. Ама Тони, ако искаш, ти забави малко да се включат и другите. Че на тебе ти е лесно. Кой иска да помага от останалите? Да си направим конструктор първо по подразбиране на фрезата. Добре, давай кътър. Малки нормални скоби. Отваряме кадрова скоба. Отдолу this. Speed. Равно на... Измисляме тук. Не знам какво са. 5 коня ли? 5 км ли? Какво да напишем? Де да знам? Ми не знам. 5. Да. Disk size 30 см. 0,3 да речем, ще ги мерим в метри. Да. Така, добре. Затваряме кадровата, тя всъщност е затворена отдолу. Отваряме другия конструктор с параметрите. Добре, а за тук това достатъчно ли ни е? А, супер. А, така. Две точки. Супер. Две такова, да. Супер и скобки, така. Така можем да го оставим и викаме конструктора без параметри. Може за сега така. Добре. И сега вече другия конструктор, тук с параметрите. Така. Пак кадрова скоба, да. Добре, толкова кадрова скоба. Направи, копирай го. Или само слизай надолу. Не, не, само слизай. Втори път, че му дай копи-пейс още веднъж. Не, не, само слязах надолу, да. Добре. А тук да му сложим параметърчетата. Да, да, да. Ама супер е как го правихме. Ще не го помня. Не, това е после. Ма ние преди да стигнем до супера да видим колко параметри, колко и кои параметри да добавяме тук. И спите int ли беше? Как го писахме? Да. Не, добре. Double speed и double disk size. Това е достатъчно ли? Айде да добавим и модела от това. От родителския. Нали, тук модел... трябва да добавим и тези на родителя, да. Всички параметри. Значи, тези на нашия клас, плюс тези на родителя. Ама да ги добавим отпред. Отпред ли искаш? Да сме консистентни. Не е ли така по-обре, да знам. Поред, да. Добре е да сме консистентни, да. Като го правим по един начин, да е насякъде. А ли се казва? Да. Мода и... Година. Година. Да, така. Така, значи тук всички параметри даваме, добре. И сега тук супер, как го правим. Тук може някой друг, ако иска да се включи, да. Да помогне. Различен от Тони и Анатоли. Нямаме ли друг доброволец? Има доста други, които знаят. Я да видя тук. Дигай ги, спът сигурно. Станислав, мисля, че беше на линия.
А, не, той каза, че няма да може. Емил, емо ти, тук ли си? Работи ли ми? Тук съм. А? Работи, надявам се. Работи, да, чуваме. Тук може ли да помогнеш супера как да бъда? Само ако можеш да видя някой друг пример за супер, че в C-Sharp няма такива работи. За пръв път го виждам. Там е по друг начин, да. Ето тук в компютъра. Ето това ни е конструктора на компютъра. А, значи супер е като конструктор за майчиня. Да. Родителя. То по принцип в ОП-то няма полове. Ами, пишем супер и нормални скоби. И в тия скоби може да напишем... Е, то не, че може, ами просто пишем от машината... не свойствата ми... Полетата, да. Name, model, year. Са ни полетата на родителя, на машината. Добре. След това пишем this.name. Name. Name не е ли? То name, не. Ние вече, нали, name го сложихме тук. Да, да. Тук само тези на нашия клас. This.speed. Да. Speed. Е равна speed и this.disk_size е равна disk size. Така, да. Ето, това ни е и другия конструктор. В C-Sharp бяха с base, нали? Да. Base, да. Добре. И тук може да тестваме, да си добавим също до стриминг. Така. И общо взето е това, значи имаме клас Cutter, който наследява машината. Той си има поленца, има си двата конструктора с параметри и без. И си има някакъв метод. И тук можем да се създадеме Cutter. И примерно дървен кътър. Примерно. И айрон кътър. Примерно. Който вече тук ще викаме кътър. Някаква марка кътъри. Bosch. Q премиум. Не е такова. Мое премиум, премиум. Премиум, премиум. Година на производство. Примерно. 2019. Добре, може и така, да. Ето 2019. И тук какво беше скорост? Ние мерихме в тези. Това ако приемем, че спит са конски сили, примерно. Защото то там така са мери, няма така смисъл. Еми, ние може така да си го кръстиме, да. То не е ли по-скоро мощност това? И ако говорим за моята, е 7 коня. Еха. То не чуваш ли? 7 коня. Е, то ти се на 3 го буташ. Ние тома дърпа. Така и тук можем да си ги отпечатаме. Кътър. Айрон кътър. И ако искаме, можем за разнообразие да извикаме кът и да отрежеме сайранка, айде с луд кътъра, да отрежеме някакъв вид почва? Дърво. А то луд. Дъп. Да, да, да. Добре, как е дъп на английски? Не, ок. Ак. Окей, добре. И казваме тук размери на този блок. Примерно 3 метра на 2. Ето така. И ни излизам. Ето ни ги кътърите. Тук пак имаме този недостатък, че за име ни дава дрил. Айде модела Bosch, може би може и да има такива. Но ни го дава дрил.
Емо горе в... горе, примерно, Old Cutter, Iron Cutter, там, където сме направили обектите, да. Когато достой един е с аргументи, другия е без аргументи. Аз ги създавам нарочно различни, за да ползваме и единия и другия конструктор. Да тестваме двата конструктора. Кой е дефолтни и кой е... Ага, т.е. параметрите, он е дефолтни. Да, да. Да, разбрахте. Този е дефолт. Благодаря, извиня. Този е по подразбиране. Да, ако искаме на този по подразбиране да го оправим да, тук да не е Drill Bosch, можем тук да си викаме другия конструктор, който да ни го прави на Cutter. Дали знаем какво марка? Измислиме си някаква. И година. Вейде се. Сега вече и двата кътъра са ни кътъри. Така. Добре. Някакви въпроси или коментари тук? Така, сега да видим още едно примерче, само за по-точно две примерчета. За такива йерархии с наследявания. Така. Ето тук в ляво имаме, то е нещо подобно на това, което ние направихме. Най-горе ни е клас родител, някакви електронни устройства. И имаме две направления, телефони и устройства за звук. И вече телефоните си имат два класа наследника, мобилни телефони и такива с кабел. А пък системите за звук имат слушалки и тонколонки. Такава е една йерархия. И ние тук пак можем винаги да си правим проверката с из-а релацията. Нали? Телефона с кабел, телефон ли е? Телефон е. Телефона електронно устройство ли е? Електронно устройство. Значи е окей. Да имаме такова наследяване. Ето тук пък вдясно имаме с животни. Най-горе клас животно. И имаме две направления. Хора и домашни любимци. И домашните любимци имаме куче и котка. И тук пак можем да си направим тази проверка. Кучето и котката домашни любимци ли са? Домашни любимци са, значи е окей да имаме такова наследяване. Домашните любимци животни ли са? Животни са, значи е окей да имаме такова взаимодействие клас родител и клас наследник. Добре, ами да ви дам сега да пробвате вие да си направите една такава йерархия с класове, родители и наследници. Ето тук е една задачка за превозни средства. Това, което видяхме преди малко на графиката. Значи искаме да се направи клас родител Motor Vehicle, моторно превозно средство. Тук са му изборени поленцата и метода. И след това си добавяме клас Motor Bike и клас Car, които реално наследяват Motor Vehicle. Пускам ви го в Slack. И ще пусна кода, който си правихме тук. Класа компютър, мисля, че по принцип ще е достатъчно и само него. За всеки случай ще пуснем и родителя. Ето така. Да си ги имате. Това е много добре, като го правиш така. Еми, добре. И сега да пробвате 30 минутки да си направите това, защото след това
имаме да видим и за нивата на достъп. Но пробвайте първо, да сме сигурни, че всеки се е оправил поне с единия клас наследник, да си имате, да сте правили наследяване. Аз ще пусна само. Да, вижда се. Добре, родителския клас с трите полета. Да. И метода, който отпечатва кой е новия собственик. Да. И тук конструктора, който е без параметров, с някакви стойности, които трябва да инициализираме полетата, обаче дайте ми вие, кажете някакви марки, модели, цени. Ами той то си дефолтният, ти може да го оставиш. Може да сложиш някаква стандартна кола. Тук Лада. Вече имате мотори и коли. А, бе. Лада. Не, то зависи, да. Едно време са били много. Лада, нямат мотори. Модел? Нива. Самара. Лада, Самара. Добре. Колко струва те? 2000? Там имам толкова. Да, да, 200 лева. Добре. И тук тръгнах да правя вече конструктора с параметри, още как го ги наричаме тия конструктори. Е така, с параметри, да, то няма друго. Конструктор с параметри. Сега тук мога да използвам всичките полета за параметри, да. А мога две, например. Еми, да, най-добре е с всички да си имаме. Добре. Double price. И тук вече казвам, че точно this, как беше, brand, получава. Да, да, this model. Ема, грешно ли да даваме едни параметри в дефолтния, в смисъл в горе в полетата и в този конструктор с параметрите, като пишем едни същи променливи, така ги нарека полетата. Грешно ли или е хубаво да ги сменяме? Същите имена. Да. Еми, аз по принцип ги пиша същите. И после вече ти като пишеш дис, то става ясно кое какво е. Че полето ще приеме стойността на аргумента на този параметър. Да, точно. Което вече го извикаме в мейна. Добре. С конкретни стойности. Това изглежда окей, да. Ако искаш да видим другите. Това е, който е Extend, да. Наследява Motor Vehicle. Да. Vehicle ли се чете? Vehicle. Двете полета. И тук е едно методче, което... Ти имаш, да. Супер. Добре. И тук е, кой го каза, Анатолий, че можем с Generate да създадем конструкторче без параметрово. Еде, не стана, бе. А, не, виж, то ти казва супер клас конструктор да избереш. Трябва да избереш от двата конструктора на родителя. Да. И какво? Еми, що ми искаш без параметрово, избери горния. Да. И тук вече пък избираш тези. И тук без, да. А. Ето, така, тук сега при конструкторите трябва да използваме супер конструктора, така ли? Аз тук малко не го разбрах твърде, но аз ще си прослушам пак лекцията. Точно така. Така, супер, да. И вече и си тук... даваш поленцата, които са на този клас. Трябва да получат стойности пак те. Да кажем... Няма записване, пусна ли? Да. Получава някаква стойност. Каква категория да му дадем на това сега? Ендуро. Да, може. Каква? Ендуро. Търбайк. Какво? Ендуро. Опа, ендуро. Дуро. Ей, нещо второ. А, е така, да. Така. И тук капацитета в... на кое беше? Да? На кое беше капацитет това нещо? Кубик. 350, примерно. На кое? Какви са тия кубици? Какво беше в условието на задачата? Ето, това е на двигателя ли е? На двигателя кубиците. Добре.
Ама виж като си написал категория в два пъти. Второто поле прави. Добре. И това е, нали? Да. И друг конструкт. Параметров. Я да го генерирам и него така. Този. Този. И ти вече отдолу си избери другото и то трябва да ти го генерира целия. Тук си избери и двата. И така като е. И с контрол А. С контрол А. Да. А, и той. Аз не видях как го прави. Може ли още веднъж? Е, нищо. Как го генерира? Това по изключение само го прави. Генерирам си конструктор, който трябва да е и този контрола. Супер клас конструктор, долния. Да, това е само когато имаме родителни и кара да го избираме. И вече следващото казва какви параметри пък ще има. Тук е контролът. Сега за параметрите трябва да ги селектирам с шифта, да кажем, мога да селектирам. И давам ОК. Okay. И тук са параметрите на... Така. Плюс на родителя. Тези на текущия клас. А аз тук трябва да оставя само на текущия клас ли? Не. Не, така е, така е. Както ти го генерирам. Да оставя само на текущия клас. Не. Аха. Както си беше. Така. Защото ние ги ползваме там в конструктора на родителя. Супер! И подаваме трите параметъра. Значи, когато правим на класа наследник конструктор, който е с параметри, трябва в него да посочим родителските полета като един път като параметри и на текущия клас наследник също полетата като параметри. Така ли? Да, точно така. Не може да ги изключим тия родителските полета като параметри. Не можем, така ли? То можем, а тогава трябва да ползваме дефолтния конструктор на родителя, а пък ние в случая искаме нещо друго. Понеже ние горе сме ползвали дефолтния. Иначе можем да правим всякакви комбинации от параметри. Нали, може с един параметър, два и така нататък. Да. Това тук супер е дефолтния конструктор на родителя. Да. Този, който е без параметровия конструктор Motor Vehicle. Те ли? Точно така. Mm-hmm. А това е другия с параметрите. А този тук вече е другия с параметрите и то тия параметри са за за тия за три полета на родителя. Да. Mm-hmm. Полетата на тоя клас текущия. Които ще получат стойности, стойности, които се посочат за категорията и за капацитета на кубиците. Добре? Да. И последно, пар. Да, но той ще бъде аналогичен на моторбайк, така че ако искаш него няма нужда да го прави. Начиня в случая важното е, че видяхме един клас наследник, как се прави с конструкторите. То това е по-специфичното с супер, което направи. Добре. Ти иначе тук си имаш поленцата и метода. Да, супер. Супер. Добре. Добре. Някои някакви финални въпроси по тази задачка нещо? Добре, за да може да покажа сега и другото за нивата на достъп. Да имаме малко време. Само момент да пусна екран. Перетест, ти ако искаш, можеш да спреш споделянето. Сега, нали ми виждате екрана? Виждаме, да. Да. Добре. Така, следващ
принцип на обектно-ориентираното програмиране, който ще разгледаме, е така наречената капсулация, която е свързана с нивата на достъп. Тук каква е идеята? Идеята е, че когато правим по-големи проекти, с много класове и вътре в тези класове много полета, много методи, обикновено се стремиме да правим публични или широко достъпни само тези методи, които трябва да бъдат такива. Трябва да бъдат публични. Нали? И сега тук, ако направя някаква аналогия с реалния свят, ако имаме, да речем, клас кола, нали, това разглеждахме до сега, в класа кола публични са ни всички тези методи, които ние можем да правим като шофьор. Нали? Запалваме колата, подаваме газ, спираме, пускаме мигачи, фарове и така нататък. Това са неща, които са предвидени публично всеки, който борави с колата, т.е. всеки шофьор, да може да ги прави. Сега обаче в колата се случват и много други неща, които за обикновения потребител, за обикновения шофьор, искаме да са скрити. На него не му е нужно да знае как точно се случва. Например, как точно работи двигателя. Нали? Там се извършват много методи вътре в двигателя, много действия се случват, но на шофьора, на обикновения шофьор, примерно като мене, аз не разбирам много как работят двигателите, не му трябва да има достъп до двигателя, изобщо да има достъп, нали? И да знае каквото идея за това как работи двигателя. Нали? И по същия начин и с много други неща, свързани с автомобила. Нали? Тоест, това са някакви неща, които ги има, там са, но те са скрити. Имат някакъв по-ограничен достъп. И примерно в случая, нали, ако си механик, вече, нали, можеш да имаш достъп и да пипаш по двигателя, по ходовата част и така нататък. Някакви неща, които са си само за специалисти. Но за обикновения потребител те са скрити. По същия начин и за компютъра. Нали, компютъра за обикновения потребител, това, което той трябва да прави, това, което може с клавиатурата и с мишката. Общо взето. И с power бутона. Останалите неща вътре, нали, да си сменя RAM памет, да си настройва процесора, да работи по-бързо, отколкото трябва и разни други неща, свързани с хардуера, за обикновения потребител са забранени. Нали? Тоест, ние сме ги скрили за обикновения потребител. По същия начин тук, ние в обектно-ориентираното програмиране, някои неща ще искаме да крием, да не даваме достъп до тях. В случая с методите, нали? Това са някакви помощни методи, които на нас ни трябват, обаче те са си вътрешни, само за нас, те ни помагат да свършим някаква логика. Сега след тук, ако вземеме машината, примерно машината си има метод doWork, нали? Това е основната работа, която тя прави, т.е. това искаме да бъде публично. Ето тук даваме ниво на достъп, публик. Което означава, че в мейна може да го ползваме. Сега обаче ние може, за да работи машината, да имаме един private метод, който е prepare for work, който по принцип той си е някакъв вътрешен механизъм. Ето, машината се приготвя да започне работа. Ние този метод, примерно, ние казваме, винаги преди да започне работа, си се подготвя. Prepare for work. Етка. Значи, когато започва работа, винаги първо си минава един процес на подготовка. Нали? Да стартира, да загрее, да нещо да се случи. Нали? Което обаче ние, това какво се случва по време на приготовлението, крайният потребител не го интересува. Как точно се случва и така нататък. Тоест, това е някакъв помощен метод, който ни... Значи ние тия методи, които са примерно валидиращите, също може да правим правилата. За валидиращите сега ще видим допълнително там с сетарите. Но да, ти може би говориш за нещо друго. За нещо друго говоря, за нещо друго. Да, да. Изправено нещо, дали е правилно това нещо. Еми, да, после може да го видим с конкретно пример.
Добре. Но идеята е, че от тук нататък ние някои неща, които правиме, като методи и полета, ще крием. И принципът тук, общо взето, е да крием колкото може повече. Тоест, ние правим публични само нещата, които изрично трябва да са публични. Публични в нашия случай означава, ето вижте сега, значи ние имаме public метод do work и private метод prepare for work. Сега, ако дойда в мейна и на машината, do work мога да го извикам, защото е публичен. Обаче на същата машина prepare for work го няма. Нямаме достъп до него. Ето аз дори ако си го напиша, е така да си го копирам, е така изрично, то пак ми свети в червено и ми казва, това е private access. Значи то, що ме private, не е предназначено да се ползва от външни класове. Private означава, че може да го ползваме само вътре в класа, в който сме го написали. В случая в... само в машин. Дори в наследниците не може да го ползвам. Ето, когато рънваме програмата, ако искаме супер... примерно супер do work можем, но prepare for work не можем. Сега, обаче, по принцип има логика prepare for work да го ползваме и при другите, при наследниците. Затова може вместо private да го направим protected. Това са реално трите нива на достъп. Private, public и protected. Private е най-ограничаващо и означава, че е видимо само в текущия клас. Public е най-широко достъпното, означава, че е видимо навсякъде. Тоест във всички класове наследници и в класове, които нямат нищо общо, както е мейна. И вече protected означава, че е достъпно само в класовете наследници. Ето сега. Значи ние, когато ръмваме програмата, преди това приготвяме компютъра за работа. Нали? Понеже е protected, можем да го ползваме, но тук в мейна, сега тук в случая, понеже са в един и същи пакет, можем. Така че. Но ние за пакетите сега няма да говорим. Но общо взето, идеята е, че с тези ключови думи, ние от тук нататък ще си означаваме всички методи, public, private или protected, в зависимост от това каква ни е идеята. И същото нещо важи и за поленцата. Като за поленцата, ние ще ги правим private. Така, всички поленца си правим private. Айде да е. Така. Така, за сега ще направя name и model, за да направим разликата. Сега аз, примерно, ако дойда тук, мога да си отпечатам машин 1 и година на производство. Нали, виждате как го имам като поленца. Да, машин 1 и година на производство. Обаче останалите поленца, които са private, не мога. Нали, ако дам машин, как беше, name и model, няма ги, понеже са private. И за това какво се прави, когато направим поленцата private, значи ние правим всички поленца private, си правим така наречените публични getter-и и setter-и. Как става това? Това може пак да стане с генерирането или с десен бутон generate. Ето го. Или тук отгоре code generate. И е тук избираме тази опция Getter and Setter. Getter and Setter. То ни пита за кой поленца. Ние искаме за всички поленца. И то ни ги генерира. Е, тук ни изгенерира много код. Така. И нека да разгледаме един Getter и един Setter. Буквално превод Get взимам. Да. И get, set, давам. Set, да, давам. Давам стойност. В случая давам стойност. Значи get name означава, че взимаме стойността на името. Ето, връщаме името. Е това поленцето name. А set name е когато искаме да му смениме стойността и му сменяме с това, което е в параметър. То общо взето това са двата варианта, които достъпваме дадено поленце. Или му взимаме стойността, когато трябва да я отпечатаме, например, или я променяме.
Ето да го видим това в примерчето. Значи тук вместо да даваме year manufacture, даваме get year manufacture. Не беше ли първо set, след това get? Аз така си го спомням. Ми, то последователността няма значение как е. За тука ли господи? Да. Не беше първо set, след това get и после кое се вика get, нали? Защото то ретърнва име. А, тук кога се ги викаме ли? Да, да. То винаги get се вика тук, нали? Да. Не, ти можеш всяква последователност да ги извикаш. Сега ние, понеже с конструктора, ние сме си инициализирали стойностите. Не, не, има, той пита когато ги викаме, когато искаме да вземем стойността. Е, когато взимаш стойността, я взимаш само с get. Да. С set я променяме. Ето тук сега ще го направим. Значи с set year manufactured може да сменим годината на производство. И след това вече можем пак да си отпечатаме. Ето. Е така можем. Значи първо си отпечатваме първоначалната година и в случая, понеже за машини не ползваме дефолтния конструктор, тя ще бъде колкото е в дефолтния конструктор. 2015. След това с set я променяме и можем пак да си отпечатаме. Тук какво ми светеше? Да, понеже са private, а ние ги ползваме в... Да. Така, да. В случая, понеже това ни е клас родител, пак трябва да са protected. За да имаме достъп в наследника. Или там да ползваме гетерите. И така е по-бързо. Само да видим с годините примерчето. Не трябва ли горе, когато е родител, да стои на първо място домейна или няма значение как се нареди? Там горе. Няма значение, аз само давам пример. Тука ли? Ами, не ти виждам мишката къде. Да, тук точно където това. Ги отпечатвам? Най-горе, където си избираш в кой клас да влезеш. Ага, тук в не, машината, да. Ето тук има. Трябва ли, да. Не трябва ли родителския клас да е домейна и другите са наредени после да се създават? То няма значение, брат. По принцип тази последователност няма значение, но тук в случая, както е последователността тук, как сме ги написали, полетата, така ни идват гетерите и сетерите. Не, той за друго питаш. За имената на това на прозорците. На прозорците си отворил прозорец main, прозорец. Тия файловете. Е така да. Да. Да, но нещо такова пита. А, ти го размени сега сам ли? В смисъл, можеш да го размениш. Да, взимаш го, задържаш и го местиш. Но то зависи от това. Това няма значение, да. Ти даже може и да не си го отворил това, ето. В смисъл. Това тук няма никаква връзка. Горе как са. Така. Добре. Ето ни го тук с годините. Първо ни дава 2015-та, след това със сет ние я променяме на 2000-та и си отпечатваме пак 2000-та. Това ни е принцип. Така че ние от тук нататък правим си всички поленца. Ако нямаме клас наследник private, ако имаме protected и вече си правим публични getter и setter. Като пак, get ни служи за да взимаме стойността, т.е. когато искаме да я отпечатваме или искаме да извършим някакво изчисление, примерно, нали, ние тогава взимаме стойността, а set е когато искаме да присвоим нова стойност, да дадеме нова стойност на това поленце. И сега, тук интересното е, че ние в set можем да си вкараме някакви валидации. Примерно, ето тук в... когато сетваме годината, ние можем да кажем така. Ние тук имаме година на производство като параметър и може да кажем така, ако годината на производство е по-голяма от 1000 и айде, от 800, да речем, тогава ще я променим, ще я апдейтнем.
Обаче, ако не е по-голям от 1800-та, няма да я променяме, значи няма да смениме стойността на полето, а само ще отпечатаме съобщение за грешка. Нали? Year cannot be less than 1800. Защото нашата програма работи само с машини след 1800. И по този начин ние си гарантираме, че крайният потребител, т.е. тези, които ползват мейна, дори да искат, те не могат да ни счупят тук данните. Нали? Правим си някаква валидация. Тук логиката ние си я измисляме, но си осигуряваме, че ние няма да променим стойността на полето, ако е някаква невалидна стойност. По същия начин може да кажем, примерно, че името трябва да има дължина поне два символа. Ако NameLand е по-голямо или равно на 2, тогава го присвояваме, но ако са ни дали само една буквичка за име, пишеме грешка. Error. Name must be at least two symbols. Ето и това може да го тестваме тук. Значи може да направим set name и примерно веднъж да го смениме с name 1-2. След това да опитаме да го смениме с N само и да отпечатаме machine 1 get name. Да видим тук сега какво ще ни даде за име. Името колко очакваме да бъде тук? N? А, не трябва да е по-голямо от 2. Error. Name 12. Name 12 трябва. Name 12, да, понеже тук валидацията няма да мине. Ето, значи то тук ще провери дължината по-голяма ли от 2. Не е по-голяма, значи само ще ни отпечата съобщението за грешка, не, без да му променя не полето. И ние няма да апдейтнем полето. Трябва да видим. Ето го. Name 1-2. И тук ни дава ерора. Name must be at least two symbols. Добре. Тук някакви въпроси или коментари? За сега не се сещаме. Добре. Ами, понеже сме напреднали с времето, вие за домашно ще имате такива задачки, иначе може сега да си упражните с това, което направихте с превозните средства, да си направите всичките поленца в... Аз съм въпрос. Мога ли на мен? Да. И това сега до System Outprint Machine едно get name. Това ще принтирам сет нема на name 1-2 и на N, така ли? И двете ще ги принтирам. Даже ако дадем повече, ако примерно напишем още 3-4 примерчета, нали, имена, всички ще ги принтирам. Така ли? Ами, не. Значи те сет и get нямат общо. Get служи да вземеш стойността, сет служи да я промениш. Ти можеш да я промениш 10 пъти, след това ако напишеш един get, ще ти вземе текущото. Последното ще вземе, защото виж доп... да. И грешката е списа и след това името е списа. Да, е малка, защото в крайна сметка, нали, в условието... А то до има още, бе. Защото в условието за сетния им, имаш условие, това, което въведеш, дължината му да е по-голяма или равна на 2. Mm-hmm. А ена е само... Е, да, обаче виж, не е едно, две го принтира. Да. Ами да, не има да го принтираш, защото ти първо го задаваш. Ред. Ти му задаваш име name 1-2, после му задаваш име N само и то ти казва. А то долния саут, който е принтира за. Се отнася за. Само за N, така ли? На не. Ред 17 ред. 17 ред, да. Е, той вече ни печата е това цяло. А не, това в цяло. Да. Той го печата. Тук се обърках.
Аз разбрах да има това. Ти бъркаш гетовете и сетовете. Да. Ето виж са, аз тук сложих два сета един след друг, които ще работят. И двата ще ги принтира само с... Не, ще принтира само, ще принтира name 34. Дай да видим. Всеки следващ сет променя последния. Да. Преди него. Значи то тук ни дава текущата стойност на name. Колкото е в момент. Значи тя тук е станала name 1-2. Така, след това става 3-4. След това става 3-4, да. Е, след това става N. И трябва да спиши грешката. Ама не става N. Ама то пък ама що е. Добре, що? Тя... Е, нали изписва грешката? Преди 3-4. Ето, тя ще отгоре тази грешка. Грешка, че не може да... Да. То пише грешката. Да, че стойност по-малка от два символа. Да. След това обаче извежда нали, стойността, която до сега е запомнил. Стойност в мен. Стойност N, но все пак предишната стойност той я помни. Но ака виж бе, човек, то ти изкарва ерора е преди принтването на getName. Ерора идва от тук. Да, оттам ти идва ерора. След той ти скарва не им 34. Ясно. Да. Значи не от ерора не идва от System Out там, което е добре. Ясно. Да. Ето от този System Out идва ерора. Да. Идеята е, че ние тук в Елса не присвояваме нейма. Да. Така че той не си сменя стойността, затова той никога не присвоява N. Да, сега стойност. А иначе, ето сега примерно ако направя само така, ето ти го, само този. И примерно тук мога да сложа 3 гета един под друг и то 3 пъти ще ми отпечата тая стойност. Тоест те гета и сета нямат общо. Можем да ги викаме в каквато искаме последователност, нали, и бройка. Сет служи да променим стойността, гет служи да я вземем и да правим нещо с нея. Ние по принцип, ако искаме, може да направим и някакво... Айде дабл. Сам number. И тук да взема годината. И там какво имах? Компютър. Да. И на компютъра да му взема нещо там. Взема хард диск. Да. И да ги използвам в някакво изчисление. С get. Или да ги отпечатам. Това означава да ги гетнем, да им вземем стойността. Нали, аз тук за да извърша изчислението искам да взема стойността на годината, да взема стойността на хард диска. Само, че тук не съм си написал getter. И така. Добре, някой друг нещо да се е сетил? Добре, отпечатай го това. Сам номер. Това число ли ми? Толкова точно е някакво много странно. Аз просто сега тук си го измислих е така много набързо. Толкова ще бъде 2000-та плюс хард диск. Това няма никакъв смисъл в принцип. 2120. Събира ги. Да, ясно. Да. Събира си. В случай е някакви числа, които нямат общо помежду си, но... Ти нарочно ли ги взе интов да се? Не, просто някакви числови стойности просто взех, за да видим, стринг, че може да ги... Ако беше стринг плюс число? Е, стринг плюс число, дайте тук да добавим стринг към... Няма да се ориентира. Трябва да са числови. Нали, защото все пак резултата е число. Да. Обратното по-може от число да идем в стринг. Добре, друго нещо някой да питал? Ема, като си говорим за кастване, все сме каствали, нали, целочислени в дробни и така нататък. Какво ще стане? Има ли вариант за кастване на число в тексто, в стринго? От число да стане текст ли?
Да, някакъв такъв смисъл. Колкото е абсурдно да звучи, нали, при условие, че може да се каства. Да. Може да се каства числа към текст и текст към числа. Може, може, числа към текст може, то по принцип и обратното може, но въпросът е какво точно се случва. Но може ли я даже, ние по принцип, когато ето тук, примерно имаме някакъв текст и добавяме число, в случая то го преобразува това на цено на текст. Нали, той салта трябва да ни отпечата някакъв текст в крайна сметка. Да, ясно разбрах. Да, така че може, но може изрично скастване също да се прави. И то там е по-лесно, защото ти вместо да имаш числото 2000, го имаш с кавички. Но поне е ясно какво трябва да бъде. Трябва да отпечата числото, само че като текст в кавички. А вече обратното не е толкова ясно, защото примерно ако имаш текста е тоя, това не е ясно към кое число се превежда. Трябва да иде в число. Ами добре, за да не ви задържам повече, в презентацията има примерчета за нивата на достъп с код. Тук има това с get. Нали, имаме private age и публични getter и setter. Вие видяхте как става и добавянето. Ето сега само да си го направя и за още един клас. За да го видим хубаво. За компютъра, примерно, правя си всичките поленца private. Така. И тук от code, generate, getter and setter, избирам всичките поленца и то ми създава публични getter и setter. И сега вече тук ще мога в изчисленията да си ползвам getheader. Ето така. Да. И помощните методи, ако имаме помощни методи, си ги правим private, ако имаме методи, които искаме да ползваме в main, си ги правиме public. От тук нататък винаги ще си пишеме ниво на достъп пред полета и пред методи. Добре, вие и за домашно ще имате такива задачки, така че ще ги упражните. А и ние от тук натам ще ги ползваме винаги. Ами добре, това е от мен за днешната лекция. Някакви организационни неща, ако искате нещо да обсъдим? Емо, в събота няма да мога да присъствам.